Оп, колеги, чакайте, дали нямаше да се блъскате, бе? Мария се предаде сама в полицията, където беше задържана за 72 часа. По-рано днес пред сградата на съда в Стара Загора се събраха десетки граждани в подкрепа на момичето. Дойдоха и родителите й. Те заявиха, че дъщеря им е изключително скромно и наивно дете и нямат обяснение как се е озовала в дома на насилника. Ученичката е действала при неизбежна самоотбрана, потвърди отново адвокатът на момичето Валентин Димитров. Тя е заявила, че е била изнасилена от 62 годишен старозагорец. Девойката е направила пълни самопризнания за извършеното престъпление. 18-годишната Мария е била примамена в дома на Богдан Динев, мъж с над 20 години прекарани в затвора. Той и посегнал, а за да се защити, момичето взело джобно ножче и наръгало няколко пъти мъжа. Впоследствие Динев починал от кръвозагуба.